Искам да помоля първо всички приятели от тези столове да заповядат тук, защото нашето събрание приключва, но нашата борба не приключва и ще ви кажа още само няколко думи. Реформаторският блок не се създаде по кабинети. Реформаторският блок не се създаде по бизнес офиси, не се създаде в телевизионни студия и не се създаде в банкови центрове. Реформаторският блок възникна на 14 и 15 юни 2013 година на площад Независимост в София, когато тези хора се срещнахме там, всички вие! Никой не ни беше канил, никой не ни се беше обаждал. Ние излязохме и бяхме заедно. И показахме, че няма да допуснем да бъдем унизени, че няма да допуснем да бъдем управлявани от мафията, че България не е държавата, която ще позволи това. Казахме го всички ние заедно. И когато го казахме, излезе гражданското общество. Излезе за първи път българската история, българския малък бизнес на улицата. Излезе цяло едно поколение, което спеше в политически смисъл. И не допусна, тогава не допусна Пеевски да стане лицето на заграбването на нашата държава. Десницата обаче, приятели, се умори и си тръгна от площада. След нея се умори бизнеса, гражданското общество, умори се моето поколение и десетките хиляди, които бяха на площада, стотици, може би хиляди от тях, защото лично познавам трима, отидоха и купиха билета за Западна Европа. Защото десницата от 25 години има мисия да води промяната в България. Защото българската десница е локомотива на всичко, което се е случило, и за да можем на 25 май, както казах, отново да покажем, че номера няма да мине, пак да покажем, че България не е тази държава, аз ви призовавам сега, след 5 минути долу на пилоните, и да тръгнем отново заедно по улицата и да отидем пред Министерски съвет. Да отидем всички ние и да им кажем: треперете, десницата пак е на улицата, знаете за какво става дума? Ще има оставка. Ако няма оставка днес, има оставка на 25 май. Има оставка не заради оставката, а оставка заради това, което българската десница винаги е символизирала. Оставка и промяна, победа! Айде, ние се вземем дрехите и да тръгваме.